така, преминаваме към диалога Горги, където, така както е отчасти в Федър, започва разговор за това какво е риториката. Иначе външния повод, това е посещението на твърди известният прочут из цяла Гърция леонтинец Горги, посланик на своя град в Атина, в последствие създал школа за риторика в Тесария. Този разговор, както се вижда от едно споменаване в диалога, е воден малко след смъртта на Перикъл, това значи малко след началото на Пелопонеската война в Атина, в дума на един от известните и богати атиняни, човек, който се увлича от риторика, на име Каликъл. Сократ пристига в дома на Каликъл и там среща с Горги, както и с самия домакин, и с един ученик и последовател на Горги на име Пол. Разговорът започва около това, що е риторика. Това е въпрос, който Сократ казва, че би желал да постави още от самото начало, в присъствието на Горги, като Пол най-напред му предлага да отговаря, а след това за кратко на въпросите на Сократ отговаря и Горги. От този начален разговор, в който участват и Горги, и Пол, и Сократ, се поставя въпросът за това, що е риторика, и се достига до най-напред до първоначалното предположение, че би трябвало под тази дума да разбираме способността за убеждаване. И то убеждаване чрез слово, чрез реч. Думата логос. И тогава Сократ задава въпроса убеждаване в каква насока е това, в каква област. Това става въпрос за убеждаване във връзка с неща, отнасящи се до медицината или до математиката или до астрономията или до музиката. И да не би ораторът да е човек, който да се занимава с това да убеждава хората в тези неща, независимо, че има познавачи, специалисти, които сигурно знаят по-добре от него. В течение на разговора Горги отбелязва, че да, наистина познавачите и специалистите знаят повече, но ораторът е онзи, който е по-способен да убеди слушателите в едно или в друго, дори когато става въпрос за науки, в които не е светощ. Но Сократ обръща внимание на това, че да, може би е така, но това се случва между незнаещи, несведущи. Значи един оратор, ако падне в общество на лекари, не би могъл да се престори за по-добър лекар от тях. Все пак те сигурно бих забелязали и обърнали внимание на това, което говори специалист. Така за Сократ, нема ораторът е човек, който може да убеждава във всичко. Тоест, да говори за каквото и да било и да убеждава всеки го. Не би трябвало да е така, тъй като той не може да знае всичко. Значи, да не би ораторът да е някакъв човек, който просто умее да се преструва сред несветощи. На знаеща, в действителност да не е. И тогава неговите събеседници казват, че като че ли ораторът е специалист в най-съществените, най-важните за човека неща и на първо място той знае как би трябвало да се управляват хора, държави и следователно можем да го наречем познавач на справедливото, тъй като хората и държавите се управляват чрез справедливостта. А справедливият човек е онзи, който умее да управлява, онзи, който знае за справедливостта, кое е справедливо, може да посочва справедливото и несправедливото, като че ли той е най-способен за управление. И тогава Сократ пита да не би понякога да се случва някои оратори да не са справедливи хора.
И тъй като се оказва, че това е точно така, че наистина в случаито нерядко ораторите, пък и техните ученици, да се оказват несправедливи хора, да се оказват, казва, а как е възможно това при положение, че ораторът би трябвало да знае кое е справедливо. Нима, ако ти знаеш кое е справедливо, няма да бъдеш справедлив. А кой е несправедливият? Може би несправедливият човек, който просто не знае кое е справедливото. С това озадачаване завършва първата част от разговора. И в този момент Горди се оттегля от разговора, а неговия близък Пол се взема да разговаря с Сократ. И казва: е добре, Сократ, а ти все пак нямаш някакво предположение за това, какво е риториката, какво е изкуство е това. И тогава Сократ представя своя възглед за това, какво е риториката, който се състои в следното. Съществува, казва той, нещо, което би трябвало да се нарече най-общо управление на нещата, усъвършенстване, опазване, грижа за тях. Като това управление в човешкия свят е насочено от една страна главно към душата и към нещата, които имат отношение към душата, от друга страна към тялото. И това управление бива два вида изобщо. Има едно предварително управление, нещо като подготовка, било на душата, било на тялото, подготовка за това да бъдат здрави, да действат добре. И има едно допълнително следващо управление, което се занимава с поправянето, с корекцията на някои недостатъци, грешки, които могат да се появят в живота, в развитието, било на тялото, било на душата. И тогава Сократ казва как се наричат тези неща обикновено. Те се наричат последния начин. Когато става въпрос за управление и грижа за тялото, предварителната, основната грижа, благодарение на което тялото би могло да бъде здраво, хората наричат гимнастика. А пък, когато тялото трябва да бъде поправено и върнато в здравото състояние, по някаква причина се разболее, съществува друго изкуство, друго знание, което хората наричат медицина. Това е относно тялото. А когато става въпрос за душата, Сократ казва така. Съществува нещо, което наричаме законодателство, а именно когато на душата, на човека, било като индивид, било когато става въпрос за някаква обществена организация, да кажем държава, законодателството е това, което дава напътствията, предварителните правила, по които трябва да се живее. А в последствие, когато трябва хората, било като индивиди, било техните държави да бъдат поправени, затова съществува правосъдието. Така че законодателството някакси съответства на гимнастиката, а правосъдието съответства на медицината. Но казва Сократ, тези неща, тези видове управления са истински изкуства и тяхната цел е здравето. Те са полезни и насочват хората и като тела, и като души към доброто. Но същевременно съществува един вид поведение, наречено най-общо ласкателство, което не се стреми към доброто, а се стреми към приятното. И това ласкателство някакси се уподобява на тези назовани вече споменати изкуства, които целят доброто. Ето, например, когато става въпрос за тялото, ласкателство спрямо тялото някакси се уподобява на гимнастиката и на медицината. И тогава, вместо гимнастика, ние имаме
козметика. Значи тялото не е красиво по един естествен начин, а се прави така, че да изглежда външно като красиво, без да бъде самото то. И съответно, вместо медицина, имаме готварско изкуство. Това е когато на човека не му се предлагат полезни, макар и неприятни за неговия организъм неща, му се предлагат вкусни, приятни, но може би вредни неща. И така и с душата. Вместо необходимото за човека и за държавата законодателство, се предлага софистика. Вместо необходимото правосъдие се предлага риторика, такава каквато я познаваме, такава каквато е в действителния свят.